NIPM АД е 100% частно дружество. Близо 50 години фирмата работи в областта на иновациите и инженерно-внедрителската дейност. Има солиден опит в производството на медицински легла, легла за хора с увреждания и аксесуари. Продуктите на фирмата са известни с високото си качество и надежност. 98% от продукцията се изнася за европейския пазар. Пазарът на медицински легла е изключително конкурентен и успех могат да имат само фирми с добре изградена и съвременно оборудвана производствена база. NIPM разполага с над 3500 квадратни метра закрити производствени площи, оборудвани с високопроизводителни машини като CNC лентова отрезна машина, CNC машина за огъване на тръби, заварачен робот и технологична линия за прахово полимерно покритие. Във фирмата работят 50 високо квалифицирани работници и инженери. NIPM предлага точното легло за всяко изискване, надежни и висококачествени продукти в съответствие с стандарт EN 60601-252, отлично съотношение цена-качество, кратко време за доставка. Стандартните модели могат да бъдат доставени веднага. Мотивиран и компетентен екип. Професионален инженерно-конструктивен отдел. Сертификация по ISO 9001 и OHSAS 18001. С годините нашата компетентност еволюира, благодарение на най-добрия учител опита. Днес NIPM увеличава броя на доволните клиенти навсякъде по света, следвайки 5 ключови принципа. Постоянно повишаваме качеството на нашите продукти. Непрекъснато работим за създаване на по-модерни решения. Разбираме нуждите на нашите клиенти и им помагаме в техния избор. Предлагаме на партньорите си това, от което се нуждаят. Осигуряваме компетентна и навременна поддръжка. NIPM АД. Ние служим на вашите нужди.